Dobar večer, Trekijci! Dobar večer, Bulgari! Странджа е уникална, легендарна планина. Тук душите на хората пеят в съзвучие с природата. Желая ви здраве, успехи и в трудните да намирате сили и отеха в странджанските народни песни. Се биеме с нашите вековни душмане, с пустите турци проклети. Да пратим човек в Забер му, попаз Василе да викнем, знамето да ни освети и ние клетва да дадем. Пратили човек в Забер му, попаз Василе повикали и той ми знамето освети. Георги Байректар турили, Георги отстоил го, Петър Горов войвода на Заберска смъртна дружина, той си на Георги думаше. Георги ле байректарюле, развявай Георги байрекът, поведи млада дружина. През велика ги преведи, в Стоилово да подем, там има трудски гарнизон. Както му Георги рекаха, и Георги така направи. Кът стоил го стигнали, гробието взели по сие, турци
1410-го на връхни Свети Илия. Та на тамбура свиряха и за век хора играеха. Че като ги чета сърдиса, тико бомбата подпали и залповете гръмнаха по стоиловските гробища. Турците бягат и викат, преди ги пусти Кумикие, преди ги пусти Георгие. И откъде ни изнемаха, много са турци паднали, туди в табите да бягат. Съмнало на Преображение, 903 година, там, дето има гарнизон, всякъде гърмят залпове. Съмнало на Преображение, цяла се странча развяват български байряци, български още по-мицки. Господин Михайло! Сега ще ви изпеем песента